Добро утро, приятели, и добре дошли обратно в моя канал. Днес е 6 декември и е ред на поредния влогмас. Денят е петък. Станах сутринта, оправих се и сега след малко тръгвам на училище. Днес имам 6 часа, т.е. съм до 1:30. Трябва да занеса един подарък, който правих в миналия влогмас. И след това заедно с Селен ще идваме към вкъщи, защото тя ще ми бъде на гости следващите 3 дни. Така че ще ви снимам. Всъщност няма да сме точно вкъщи, а ще сме на хотела, където има сняг. И реално утре ще ходим да караме ски. И просто много се вълнувам, защото предстоят много хубави неща. Взимам ви с мен. Тук що приключих миналия влогма, сега трябва да го обработя и да го кача. Надявам се да сте го изгледали, да ви е бил интересен. И общо взето това сега ви оставям. Слезам да си взема едно кафенце и тръгваме на училище. Така че, let's go! Ще хапваме пилешка супа. Аз не мога да ви покажа, че носи много неща, но Сеска каза, че е вкусна и се доверявам. Да. Селен не идва за 3 дни. Идва за една седмица. Така, бейби. Здравейте! Вече сме вкъщи и ще хапваме торта. Опа, чакай. Ето я и нея. Това е тортата, която подарих на мама за рождения ден. Но понеже аз не съм я пробвала, може да разкажеш малко повече за торта. Така, ние с Лиля решихме да отворим страничка и да правим домашни торти. Обаче такива, каквито вие искате, примерно. Да кажем, има сладоледена торта с орео, това е френска селска торта. Да, има червено кадифе, най-различни. И в зависимост от вашите предпочитания, те са готови да ви заработят желаното от вас, като имат Instagram страничка, Facebook профил, TikTok имат вече, така че може да ги последвате. Тук ще ги оставя. Нали само в областта? Да, само в област Смолян, понеже все пак е храна, няма как да се изпраща по аконт, не може да се гарантира, че ще пристигне цяла. И да, ако си търсите вкусни десерти, тук е мястото. Така че, да, сега и ние ще опитаме. Да. И после какво ще правим, не знаем. После ще видим какво ще правим. Ще правим свещи. Да, и после не знам. Здравейте! Откарах на тези телефон, за да ви покажа какво прави в момента и как се труди, за да ви изобрети разни красиви неща. Здравейте, Еди! Здравей! Хора, Селен ми превзе влога. Мисля да назнача за такова. Асистент или менеджер ли? Да. Ето, искам само да видите по какъв нелеп начин. Домашни условия, без трудове, така става. Разтопявам сега восъка. Сложила съм си ръкавици, понеже с нощ цялата се омазах до ушите. И сега го разтопявам. Ето, може да видите докъде сме готови. И сърчете, имаме и още едно сърчете, което е там. И другото стяга. И ще ви покажем крайния резултат. Нали, Селен? Ще стигнал, да. Да. Чакай да пратя една целувка.
Да ви покажа как стават сърчицата. Миришат много хубаво на ванилия. А тази да дам, защо мирише на шоколад. Бейбис пак сме ние. Хапнахме и какво? И сега ще гледаме един турски сериал, който и двете гледаме. Лейла, да. Пишете ни вдолу в коментарите дали вие го гледате. Но първо ще ви покажа свеща как се получи. Ето го и крайният резултат. Така изглежда. И отгоре с сърчица. Като цяло много добре се получи според мен. И все по-добре ще става. Да. А ако искате, може да разгледате страничката ми. Предстоят още такива свещи. Това е първият ми опит за свещ. И според мен е сполучлив. Така че пишете долу в коментарите колко оцените от 1 до 10. Сега ще си довършим вечерята, понеже хапваме. И ще си пуснем сериалче. Да, още няма да приключвам влога, така че ще се видим. Еми хора, съжалявам за вида ми, просто вече си лягаме с Селен. Тя не иска да се показва, понеже се навила чорапи на главата. И ако си мислите, че аз изглеждам покъртително, тя изглежда още повече. Много съжалявам, че не иска да се покаже, но няма как да снимам на сила. Благодаря ви, че бяхте заедно с мен в този влог. Ще се видим отново в следващия, в който ще караме ски. Или поне ще се опитваме да караме ски заедно с Селен. Ето я. И общо взето е това. Да, не забравяйте да се абонирате за канала, за да може да ви идват известия, когато кача нов клип. И да. Сигурно ли си, че не искаш да се показваш? Да, убедила съм. Добре. Много чао, чао.